Yeah, yeah, yeah. Не знам кой потикна ме да започна този път към мъдростта. След като имах всичко и спокоен беше ми ума. Може би е чувството за празнота, не знам. Винаги съм можел всяка игра до край да я играя. А може би бях решил, че борбата свърши и това, че позволих да стана слаб, едва не ме довърши. Бях на ръба да загубя всичко, което някога съм смятал за ценно. Парите, бизнеса, егото и поведението ми надменно. Трябваше ми време да намеря отново мене си. Търсих лека, за това само извън себе си. Търсих нови цели, идеи, контакти. Оглеждах се навсякъде за нови знаци. Накрая осъзнах това. Любовта е карта по пътя към целта. Семейството е старта на прехода към мъдростта. За това се моля на жена ми да ми прости за всичките моменти, в които я нараних. Мислих си, че не ме разбират, а кой ли би? Нищо не ми костваше да бъда с нея мил. Затова и казвам, ние с тебе ще сме деца във вълшебния ни свят. Винаги ще сме добри един на друг, няма да ни е яд. Нашата любов трябва да е като черен шоколад, сладка, вкусна и да носи удовлетворение, като среща след дълги години между сестра и брат. Тази песен няма припев, защото мразя да се повтарям на стари клиширани фрази. Не искам да се осланям мнението на хората. Подминавам с писалка черна в ръка, мъдрост ви раздавам. Никога не си мисли, че ще бъдеш вечен. Оценяй какво имаш, колкото и да си печен. Живота е урока, не изпит предварително решен. Времето е съдия на края на процеса разгневен. Ще настоява да поемеш си вината за делата твои и ще пита дали цениш си свободата. Така че запитай се дали чист си в душата или всички твои грехове прикриваш в тишината. Рано или късно ще дойде време за разплата. За това цени каквото имаш и премисляй си нещата. Мечтата моя е да спечеля войната със себе си, докато обществото заслепено ден за ден живее си. И днес водя поредна битка с страховете си. За щастие имам верни приятели и семейство до себе си. Не спирам да си повтарям в играта си. Няма какво да се обърка, защото добър с главата си.